Добро утро, мили приятели! Днес ще ви покажа как да си направим една здравословна пица с оризовки. За целта са необходими 8 броя оризовки, 100 грама котич, 50 грама краве сирене, още толкова 50 грама кашкавал ще настържа от този, 100 грама доматен сос, аз ще използвам ето този. Сол, разбира се, мъничко ще сложиме. Приготвила съм една тавичка, в която предварително съм сложила хартия за печене. И съм загряла, разбира се, фурната на 250 градуса, тъй като самия блат ще запечеме 10 минути, след което ще пристъпим към останалата направа и разбира се, да не забравя, трябват ни и 3 яйца. В подходяща купа ще си разбия яйцата и към тях ще натруша 8 тях оризовки. Натрушаваме оризовките. Аз ще ги натрушавам с ръка. Ето така. За да можем да получим блата за нашата пица. Както забелязвате, пицата ще включва 3 типа сирене. Ще се получи много вкусна, като кватро формаджо. След като сме натрушили вече, разбърквате заедно с яйцата и слагате щипка сол. Сега така получения блат ще разстелем върху хартията за печене и ще запечеме във фурната за 10 минути, след което ще пристъпим към направата на плънката на самата пица. Разстилате по хартията за печене и слагате да се пече 10 минути, както казах. И сега, след като блата вече е запечен, към него ще си прибавим доматения сос. Около 100 грама, просто да покриете пицата. Останалия доматен сок ще използвам за друга рецепта, която малко по-късно ще видите отново в канала, за една много вкусна маничка с кюфтенца, грах, картофи и моркови. Ето така, слагате и от котиджа. Самата опаковка котич е 150, може да и цялата да се сложите, ако искате, иначе не трябва 100 грама. Аз остатъка ще го намажа за закуска на филийка с шарена сол. Става много добре. Сега си натрушаваме
сиренето и отгоре добавяме от кашкавала, който съм настъргала. И печеме във фурната отново на 250 градуса за 7-8 минутки да се запече самия кашкавал, да придобие златист вид, след което е готово за хапване. Така добавяме и кашкавала. И нашата пица вече е готова за хапване. Може да си направите кафенци за сутринта и да се насладите. Приятен апетит!